Фокус върху семейството с участието на доктор Джеймс Добсън. Как родителите могат да възпитат емоционално здрави деца? Един от отговорите на този въпрос е да се намери деликатния баланс между любов и контрол. За много родители това е трудно. Те или са твърде деспотични, или прекалено глезят децата си. Във втората част на нашия филм, доктор Добсън, асоцииран клиничен професор по педиатрия в Университета на Южна Калифорния, представя стратегия, чрез която родители и учители могат да осигурят възпитанието, от което се нуждае всяко дете, без да накърняват самочувствието му. В тази лекция доктор Добсън дава съвети как да се избегнат родителските грешки. Целта е формиране на волята, без да се пречупва духът. Нека се присъединим към доктор Джеймс Добсън. Част 2. Формиране на волята, без да се пречупва духът. Скъпи приятели, това, което искам да обсъдя с вас сега, е най-често срещаната грешка, която допускат родители и учители при работа с своенравното дете или при дисциплиниране от всякакъв вид. Тя е свързана с използването на гняв, за да се мотивира детето, вместо за това да се използва действие. Гневът не мотивира човешките същества. Не става така. Не действа с вас, не действа и с мен. Представете си, че тази вечер, като се прибирате в къщи, карате с превишена скорост, карате с 80 км в час при ограничение на скоростта 40 и виждате полицай, който стои зад ъгла. Той няма полицейска кола, нито пистолет, нито пагони, не може да ви напише разписка за глоба, няма мотоциклет, не може да ви догони. Има право само да стои зад ъгла и да ви крещи, докато преминавате. Ще ви накара ли това да намалите? Разбира се, че не. Може само да му махнете, като го подминавате. Неговия гняв няма да ви накара да промените начина си на шофиране. На вас не ви пука дали той е ядосан или не. Това няма нищо общо с вас. Той не влиза в мотивационната ви система. Това, което наистина ще промени начина ви на шофиране, когато карате с 80 км в час, а имате ограничение на скоростта 40 и видите в огледалото да ви приближава полицейска кола с хиляди просветващи червени светлини и полицаят ви даде знак да спрете отстрани, след това застане пред вас 2 метра високо, обут в кожени бутуши. Той изглежда толкова безупречен и гласът му е като гръм. Господине, скоростта ви е засечена с радар и той показва, че се движите с 80 км в час в зона, където допустимата скорост е 40. Мога ли да видя шофьорската ви книжка, моля? Той не е ядосан. Не удря се му по капака на колата, не ви крещи, защо караш толкова бързо? Той ви говори съвсем спокойно и любезно и вие се разтрепервате. Трескаво ровите за шофьорската книжка. По челото ви избива пот, целият треперите. Защо? Той не е направил нищо, държи се любезно, почтенно. Всичко, което иска от вас е шофьорската книжка, но това, което се кани да направи с това малко парче хартия, ви е болезнено неприятно. Неговото действие променя начина ви на шофиране, а не гневът му. Ако той започне да показва гняв и враждебност към вас, тогава е загубил. Това не действа. Това убива неговия авторитет. Точно за това го учат да бъде толкова резервиран. Точно за това го учат да бъде така важен. Трябва му доста време, докато се научи на това. В момента, в който изгуби това и започне да показва емоциите си, авторитетът му започва да се свива. Защо мислите, че в съда поставят съдията в черна роба точно над вас и всеки става прав, когато той влиза? Защо не виждате неговите емоции? Защото властта му го изисква. Властта изисква определена решителност и увереност.
Гневът е най-слабия мотиватор. Той не действа при децата и убива вашата власт и лидерство вкъщи. Учителите също правят тази грешка. Неотдавна чух по националната телевизия едно изказване на учителка, която твърдеше, че много обича професията си, но мрази всекидневната си работа, защото трябва да е ядосана на децата по цял ден, за да ги накара да свършат нещата, изисквани от нея. Виждате ли, тя прави грешката да използва гняв, за да мотивира децата. През 1960-та преподавах на 6-ти клас и в съседния клас имаше една учителка, която нямаше представа за принципите, получавани тук. Когато нейните ученици успееха да я ядосат, когато я разгневяваха напълно и тя преминеше тази въображаема линия, тя се качваше на катедрата и надуваше една свирка. Учениците обожаваха това. Тя бе доста тежичка жена и по време на обеда децата крояха планове как да я накарат да се покачи на катедрата. Можете да си представите колко глупаво изглеждаше, като надуваше тази свирка. Тя не извършваше никакво действие, беше ядосана и това я караше да се държи по начин, който най-малко желаеше. Гневът не мотивира. Казвали ли сте някога на децата си: "Казвам ти за последен път"? Вървите след тях и казвате: "Защо не го направи правилно, Джак? На теб говори, момче, защо винаги го правиш погрешно?" И вие повтаряте това толкова пъти, че той вече не ви чува. Все едно живеете до жп линия и влакът преминава на 8 фута от вас, а вие въобще не го чувате. Разтърсва цялата ви къща, а вие въобще не го усещате, защото гневът не може да ви мотивира. На вашите деца не им пука дали вие сте ядосани. Всъщност аз мисля, че на тях това им харесва. Да накарат огромен, мощен възрастен човек да се принизи до сълзи, гняв, отчаяние. За тях е триумф безмилостния сблъсък на вашите воли. Това е борба. Нека сега да ви дам един по-добър начин, но първо искам да ви опиша какво става в дома дадена вечер. Ако слушате внимателно, можете да откриете някои характерни черти и от вашето семейство. Нека наречем тази ос тук долу време. Дадена вечер започва от точка 0 във времето по определение. Това означава моментът, в който децата се прибират в къщи от училище. Това представлява точка 0, след което преминаваме през цялата вечер. Нека да поставим тази ординатна ос тук и да я наречем емоция. Това е гневът между родител и дете. И нека заради примера да приемем, че започваме от нула в емоцията в този момент. Вие не сте ядосани на детето. То си идва от училище, вие го поздравявате, водите го в кухнята, давате му мляко, бисквити и вечерта току-що започва. Точка 0 в емоцията и ще предположим, че това е начална точка във време и емоция. Но, приятели, те не са едно и също място в този момент. Джони е станал 6 часа сутринта, започваме да тича, да скача, да се катери, да къса, да дърпа, да бута, да пръщи от енергия през целия ден. Тича да хване автобуса, след това тича нагоре-долу из него по целия път до училище, катери се върху разни неща, слиза от автобуса, тича из двора на училището, докато извъни звънецът, след което следват обичайните дейности за деня. През междучасието, обедната почивка, се върти по лостовете, след училище играе в футбол, хваща автобуса и отново тича през целия път до вкъщи. Влиза у дома и все още пръщи от неизразходвана енергия. Никога не съм го разбирал това. Всъщност ми е доста неприятно, но факто си е факт. Мама обаче не е в същото положение. Нейното положение е доста по-различно. И тя е станала в 6 часа сутринта. Приготвила е закуска за всички. Оправила е всичко, изпратила е децата на училище и след това е почистила. Може да е тичала след няколко току-що проходили мълчугани цял ден. Става 3 след обед и децата започват да се прибират от училище. А мама е уморена. Тя е на крак от 6 часа сутринта. Така че имаме 7, 8, 9, 10, 11, 12, 9 часа. И все още я чака дълга вечер.
Защото трябва да отиде да напазарува, да сготви, да разтреби, да изкъпе децата, да смени пелените на бебето, да даде 8 чаши вода на децата и да каже молитвите преди лягане. Само мисълта за всичко това ме потиска. Тази мисъл потиска и нея, защото на нея все още остават колко? 4, 5, 6, 7, 8, 9 или 6 или 7 часа работа. И това са нейните най-тежки часове. Така че мама вече е под напрежение. Тя все още се усмихва, въпреки че идва да плаче, защото тепърва трябва да приготвя и вечеря. И точно в това време Джони си идва и започва да я нервира. Най-напред той не може да намери какво да прави. Вие го познавате, нали? Затова тормози всички около него. Дразни малкото си братче, дърпа кучето за опашката, разлива водата на кучето и просто се мотае наоколо, без да знае какво да прави. Най-накрая отива при шкафа с играчките и започва да измъква най-различни неща оттам. А на мама вече е ясно кой ще прибира всичко това. Тя започва да му крещи да отиде да си измие ръцете в банята, защото вечерята ще изстине. Джони го няма за около 9 минути и накрая се връща, като ръцете му са все още мръсни. Това се случва почти във всеки дом, всяка вечер. Има една борба, която непрекъснато продължава. Мама се сгорещява все повече и повече, крещи, предупреждава и раздразнението нараства. Накрая се стига до онзи съдбовен момент, наречен време за лягане. И той е зареден с емоции. Тя казва на Джони да влезе във ваната, а той не е свикнал да прави нещо, което не иска. Той се седи на пода, а тя казва: млади момко, чуй ме най-после. Утре си на училище и аз искам да станеш, да си прибереш нещата и да влезеш във ваната. Това звучи ясно. Прибери си нещата и влез във ваната. Обаче за Джони няма такъв смисъл. За него това означава: започни да мислиш, да си прибереш нещата и да влезеш във ваната. Майка му ще падне, ако той стане и наистина го направи. Той не прави такива неща, които не иска, когато тя го казва по този начин, защото не е длъжен. Тя не го очаква от него и е нямала такова намерение той да го направи веднага. Това е просто едно ранно предупреждение. Тя изчаква 10 минути и с малко по-силна емоция му казва: слушай, млади човече, казах ти преди 10 минути. Това все още не означава направи го. А просто, че вече сме близо до момента. Той осъзнава нейната роля, тя осъзнава неговата. Те минават през това по 10 пъти на ден. Всеки път, когато тя иска нещо от него, което той не иска да направи. Напрежението нараства и накрая тя избухва. Това, което казва в тази емоционална експлозия, тя наистина не издържа повече и начертава една линия и му казва: млади човече, повече няма да говоря. Сега вече ще направя нещо по въпроса. Тя казва: вече съм готова да направя нещо. Гневът казва, това е гневът, готов съм да предприема действие. Това, което ме изумява при децата, е, че те знаят много добре къде е границата. Би трябвало да го знаят, защото вие го изразявате по много начини. Първо вие използвате и фамилното им име в този момент. Джеймс Робърт Брайант. Също така речта ви става по-насечена. Млади човече, казах ти! Детето ви почервенява. Това е много ясен знак. Това, което ми изумява при децата, е, че те ви докарват до очертаната от вас линия, където сте я поставили. Това е линията. Ня преминавай или ще последва действие. И ще се блъскат в нея.
но рядко ще преминат, освен за да разберат дали наистина ще се премине към действие. Ще проверят това един-два пъти. Когато синът ми постъпва така с мен, той казва: я да те видя сега. Ще приемеш ли предизвикателството ми? И ако видят, че преминават към действие, следващия път ще спрат до там. Те знаят повече за този конфликт от самите нас. Защото отдават всичките си усилия за това, докато ние само си играем. Когато сме изправени пред това, мога да ви дам толкова много примери за това. Шърли и аз имаме един много добър приятел, който има 4 от най-прекрасно възпитаваните деца, които съм виждал. Просто мисля си, че те са се случили такива. Но те се държат прекрасно и са любящи. Аз пристигнах на летището в Денвър и ги видях за първи път. И докато изляза оттам, едното ме държеше за ръка, а другото ме беше прегърнало. Те просто са такива. Родителите са свършили една чудесна работа чрез балансиране на контрол и любов. Но също така и тя ги изпитват. Бащата им разказва, че веднъж те били на ресторант и малкият им 5-годишен син започнал да ходи по нервите на всички наоколо, питайки: кой се разпорежда тук? Бръкнал във водата и изпръскал сестра си в лицето. Държал се нагло с майка си, като търсил начин да се опровергае властта. Накрая на бащата му писнало, синът достигнал линията на действие. Той го извел от ресторанта до паркинга, където зад колата го достоил с боя, който малки мълчуган си бил изпросил. В ресторанта имало една жена, която видяла всичко това и много се ядосала. Тя станала, отишла на паркинга, заплашила с пръст бащата и казала: ей, пусни това момче, ако не го пуснеш, ще извикам полиция. 5-годишното клапе, което скачало нагоре-надолу и плачело, веднага престанало да плаче и погледнало към баща си с въпроса: какво става на тази жена, татко? Децата много добре разбират тази концепция. Това е почти волево, съзнателно нещо, да ви изпитат до тази точка. И докъдето сте им поставили линията, до там ще ви изпитат. Има едно много важно нещо, което искам да ви покажа. Особено на тези, които повишават тон. Много лесно е да повишим тон. Не е необходимо да си лош родител, за да го направиш. Просто е много лесно да паднем в този капан. Да викаме, да крещим, да се вбесим. Ако ме следвате сега, ще се опитам да ви обясня, въпреки че е много трудно да го обясня с думи. Ако ме слушате, то си е мой проблем, а не ваш да го изразя с думи. Но нека да се опитам да го изразя. Тъй като гневът се появява едновременно това, че детето най-после свършва това, което сте му казали, Джони влиза и във ваната, след което избухвате и Джони отива и влиза във ваната, ако не звъне телефона или звънецът на вратата, или нещо друго ви разконцентрира, тогава той може пак да се разсее. Това е едно от правилата на играта, но когато избухнете и се ядосете, най-накрая тогава той изпълнява това, което сте му казали. Тъй като двете неща стават едновременно, родителите и учителите имат склонност да смятат, че гневът е вкарал Джони във ваната. Но това е погрешно мислене. Не гневът го е вкарал във ваната. А кое? Действието го е вкарало във ваната. Нямате нужда от гнева. Нямате нужда от гнева, за да контролирате децата си. Тази учителка, която казва, че трябва да стои ядосана на децата си по цял ден, тя изпитва гняв, за да контролира, но не става така. Действието контролира. Ще призная на учителите, които са тук, че ако обществото, в което живеете, училищният съвет, за който работите, и родителите, които представяте, ви отнемат правото да предприемете действие, не бихте имали никаква дисциплина в клас, защото за това е необходимо действие.
Нямате нужда от гнева, за да се справите с ситуацията. Нека да се върнем отново на нашия пример. Малкият Джони си стои на пода. Какво трябва да му кажете? Как можете да го вкарате в леглото без гняв? Мисля, че е мъдро да му кажем: Джони, чуй ме сега. Искам да оставиш за малко това, което правиш, и да вдигнеш глава. Не трябва да преустановяваш заниманието си, но само ме погледни. Искам да ме гледаш в очите. Нека да те видя. Слушаш ли ме? Това, което ще ти кажа сега, е много важно. Така че искам да ме чуеш много внимателно. Имаш още 20 минути да се занимаваш с това, което правиш. Знам, че се забавляваш и не искам да те спирам. Сега искам да дойдеш с мен и да нагласим часовника за 20 минути. Знаеш колко са 20 минути, когато... Ето тази стрелка отиде ето там. След 20 минути звънецът ще звънне, можеш да правиш каквото си поискаш за 20 минути. Забавлявай се, но сега ме чуй. Слушаш ли ме? Това е много важно. Когато го чуеш да започне да звъни, не 5 минути по-късно, не 3 минути по-късно, не 1 минута по-късно, не 10 секунди по-късно, но когато ти извъни в ухото, искам да станеш и да се отправиш към банята, без да се връщаш. Ако имаш някакви въпроси, сега е време да ги зададеш. Вие ясно установявате границите, предварително, като му показвате какво е приемливо и неприемливо поведение. Вие не сте му крещяли, не сте го заплашвали, просто сте му казали: това е, което искам от теб. Всяко дете има нужда да чуе от някого: това е, което искам от теб. Ако не сте свикнали да действате по този начин с него, звънецът ще извъни и той няма да се помръдне. Така е било научено. То ще ви чака да се разгневите. Сега искам да бъдете много мъдри. Ето, сега сте отново тук. Вие можете да поставите черта ето тук, тук. Няма значение къде я поставяте. Трябва след нея да сте готови да предприемете някакво действие. И там ще бъдете в безопасност. Така че нека да се върнем отново към тази ситуация. Казали сте му какво искате да направи и то не се помръдва. Какво ще направите? Трябва да сте готови да предприемете някакво действие и това да бъде в съвсем ранен период. Нещо, което е трудно за много родители. И така да му кажете: това няма да мине следващия път. Ако не можете да измислите какво да направите, аз имам едно предложение в книгата "Смелостта да възпитаваш". Да се възползвате от един малък мускул, който се намира на еднакво разстояние между врата и рамото. Казва се трапецовиден мускул. Когато го стиснете, той изпраща малки съобщения до мозъка, които гласят: на всяка цена не повтаряй това. Отивате при Джони и стискате този малък мускул. Трябва просто да практикуват един на друг. И това боли, наистина боли. Джони пада на земята и след това му казвате: Джони, чуй ме сега. Не ми е приятно да ти причинявам това. Не виждам никаква основателна причина на света, за да трябва отново да го направим. Но чуй ме добре, Джони. Утре вечер ще бъде същото. Ти решаваш. Аз съм твоя майка и трябва да се грижа ти да си починеш достатъчно. Ако не си починиш достатъчно, няма да се справиш добре в училище и очите ти ще бъдат червени. Те са червени днес, защото ти позволих да останеш доста до късно снощи и аз те обичам прекалено много, за да ти позволя това да се случи отново. Когато ти кажа, че трябва да си лягаш, това означава, че трябва да си лягаш. И това не е единственото, което ще ти кажа. Винаги, докато си дете, ще има неща, които ще ти казвам, защото се грижа за теб и защото те обичам. В моментите, когато казваш: няма да направя това, което искаш от мен, ще си понасяш последствията, защото такъв е животът. Така ще бъде в живота и когато пораснеш. Така свързваме поведението с последствията. Много деца не знаят, че те са свързани. Родителите отиват в училище и забраняват спрямо децата им да се предприеме всякакво действие, когато детето се е държало грубо и явно непокорно. Детето е на 16 години, блъска колата и вие трябва да платите щетите. Той е на 17, глобяват го и вие плащате. Вашите действия нарушават връзката между поведение и последствия.
Нарушавате я и децата ви никога не разбират, че тези две неща са свързани. Като резултат синът ви е на 21, получава първата си работа, 4 пъти закъснява за работа и е изхвърлен и не може да го повярва. Никога в живота му поведението не се е свързало с последствията. За него е много важно да започне да чувства, че двете неща са свързани. Споменах употребата на трапецовидния мускул, физическата форма на наказание. Говорихме доста за това тази вечер. Аз наистина не съм защитник на прекалено многото физически наказания. Те са подходящи при отделни случаи, но има всякакви други неща, които можете да използвате. Освен това, не бихте искали да използвате този вид дисциплина, когато децата ви пораснат. Можете да си навлечете доста неприятности, ако стиснете трапецовидния мускул на някой гимназист. Общото правило е, ако не можете да го стигнете, не го стискайте. Казах да не се ограничавате само с физическото наказание по никакъв начин. Нека да ви дам един пример. Обзалагам се, че много от вас тук като родители са имали същия проблем, който ние имахме, когато дъщеря ни стана 5-ти клас. Диней ставаше от сън обикновено малко по-късничко. Вие вероятно нямате този проблем, но Диней е прекалено взискателна към своята стая. Тя много се гордее с нея, навсякъде е подредила свои си неща и не тръгва сутрин, преди да е сложила всичко на мястото му. Леглото да е оправено съвършено, всичко да е прибрано, чекмеджетата да са затворени. Рай няма този проблем. Но Диней е много стриктна относно стаята си и именно заради това, когато стане по-късничко и започне бавно да си оправя нещата, обикновено не е готова да тръгне, когато дойде автобуса за училище. Шърли я гони из цялата къща, като повтаря: Диней, остават ти 10 минути и ти още не си свършила, и бях тук преди 10 минути, защо още не си обула обувките? Създаваше се конфликт. Шърли, без да се усети, попадаше в този неизбежен капан. Използването на гняв за мотивация. Да попаднеш в него е най-лесното нещо на света. И аз все още попадам в него, а знам, че не би трябвало. Ние се раздразваме и след това изведнъж се озоваваме напъхани в него. Шърли и аз говорихме по този въпрос и решихме, че трябва да има по-лесен начин да накараме Диней да стане от леглото и да се оправи, без да минаваме през всичките тези емоции. Така ние изработихме една малка система, която подейства много добре. Нарекохме я точки. Разбрахме се с Диней, че тя трябва да е станала от леглото, т.е. да е в изправено положение. Може и да не е събудена, но трябва да е станала права от леглото си в 6:30 сутринта. Не казвам 6:31, 6:32. Или пък 6:33. Това трябва да е преди 6:30 сутринта. Колкото по-ясна е границата, толкова по-добре. Ако се върне отново в леглото, тогава губи. 6:30. Ако е станала, отива в кухнята, където е хладилника, и има една таблица с датата и на точка 1 отбелязва да или не. По-просто не може и да бъде. Не ви е трябвало правило или пък преценка на правилото. Тя или е станала в 6:30, или пък не е. След това и даваме 40 минути, за да си оправи стаята, така както тя иска. Да си измие зъбите, да си среше косата, да се облече и да седне на пианото. Има 40 минути, а би могла да свърши всичко това за 10, ако иска. Единственият начин да не го направи е да не иска да го направи, защото това не е чак толкова много работа. Има на разположение 40 минути за 10 минутна работа. В 7:10 тя или е седнала на пианото, или не. След което отбелязва да или не на точка 2 в таблицата на хладилника. В края на вечерта изчисляваме точките и казваме: една точка липсва. Какво правим тогава? Ядосваме се, крещим, хвърляме разни неща, заплашваме, изискваме, плачем, хършим ръце, тряскаме, ритаме с крак? Не. Казваме само: Диней, ако ти липсва една точка на ден, вечерта си лягаш половин час по-рано. Ако ти липсва 2 точки, 1 час по-рано.
което всъщност е много здравословно. Ако не за Дине, и то поне за Шърли и мен. И знаете ли какво? На Дине тази система й хареса. Имаше точно определени граници. Тя знаеше целта, знаеше точните граници. И ако не се лъжа, Шърли, мисля, че си спомням правилно, тя продължи така 4 месеца без да пропусне точка. Защото имаше ясно определена цел. И сутрините ни просто станаха по-гладки. Вече не беше необходимо да се изнервяме взаимно, да стигаме до война. Вие можете да използвате творчество, да изберете подобен вид системи, които са основани на действие, вместо на гняв. За съжаление, тази система се разпадна, защото започнахме да пропускаме точки и бяхме прекалено заети да следим за изпълнението на наказанието. Започна да се трупа време за лягане по-рано, а ние не удържахме на обещанието си. Провалихме се в действието си и системата се разпадна. Трябва да сте готови да предприемете действие. Гневът не ви е необходим. Той не действа. А сега трябва да ви кажа нещо. Часът е 9:40 и аз говорих вече доста дълго. Искам да разбера какво искате, защото имам да ви кажа още 2 важни неща, но ще ги кажа само ако можете да издържите. И... Благодаря ви за това излияние на любов. Това бе най-слабото ръкопляскане, което съм чувал. Ако всички останете... Добре, ще го спомена много набързо. Тъй като говоря много за дисциплината и наказанието, което върви редом с нея и за приемането на детските предизвикателства, хората често не ме разбират и смятат, че използвам същия подход и когато детето навлезе в юношеския период. Това не е вярно. Трябва да се установите като лидер в ранните години и след това просто да си играете ролята и да отстъпите. Отворете ръка и пуснете детето само. Малко бунт понякога е здравословен. Ако не, детето ще навлезе в своята зрялост с отношението на мамино детенце. А това не е здравословно. И част от това разкъсване на плътта в юношеските години е болезнено, но необходимо. И, скъпи мои, бих искал да знам, кой е тук? Мога ли да видя ръцете на тези от вас, които считат себе си за посветени християни? О, Боже, това е страхотно. Сега не искам да ви обида останалите, които не са такива, но сега ще се обърна към тези, които дигнаха ръце. Мисля, че за християните това е още по-трудно да ги пуснат, защото ние толкова се притесняваме за резултата. Не, че другите не се притесняват, но ние имаме по-специфични притеснения. Ние се притесняваме за задължителен брак с християнин. И аз ви казвам, че за мен това е най-важното в живота. Притесняваме се и поради различни концепции за греха. Може би към края на детството им ние не сме си свършили работата както трябва. Може би нищо не е излязло от нашите усилия. Ние се тревожим, че всичко, на което сме ги научили, ще отиде на вятъра. В късното юношество се създава доста голямо напрежение. И ние сме склонни да ги хванем и да ги задържим, като не им позволяваме да направят грешки и им поръчителстваме, като ги направят. И да ги следваме, като им казваме какво да правят. Когато станат на 18 или на 19 години, по-добре да ги пуснете. Ако не го направите, детето ви, което отчаяно иска да бъде независим, зрял, възрастен човек със собствена власт, може да се изправи срещу вас и да наруши всичките ви правила, просто да ви докаже, че е независимо.
При мен дойде една майка, защото 20-годишният ти син, Пол, не я зачиташе повече и тя искаше да знае какво да прави. Аз си казах, че работата й като майка вече е приключила. А тя каза, че той живеел с лоши приятели, спрял да посещава училище, ходил с лоши момичета. Аз си казах, че знам, болезнено е и за мен би било болезнено, ако съм на нейно място, но и казах, че трябва просто да го пусне. Тя ме запита как може да го направи. Казах и как да му напише писмо и да го освободи. Тя ми донесе обратно най-педантичното нещо, което сте виждали. Беше пълно с "Защо не изпълняваш правилните неща?" Казах и не точно това имах предвид. И предложих да й напиша ново писмо. А тя го хареса. Изпрати го и ми даде разрешение да го включа в книгата си "Скри или търси". Нека сега да ви го прочета. Това е най-важното писмо, което някога съм ти писал и се надявам, че ще се отнесеш към него с необходимата сериозност. Мислех и се молих много върху това, което искам да ти кажа и вярвам, че съм права в това, което съм решила да направя. През последните няколко години ти и аз бяхме въвлечени в една болезнена война. Ти се бореше да се освободиш от моите ценности и желания за твоя живот. В същото време аз се опитвах да те задържа в това, което и двамата знаем, че е правилно. Дори с риска да стана досадна, аз непрекъснато ти повтарях: отиди на църква, избирай си добри приятели, изкарвай добри бележки в училище, живей християнски живот, подготви се мъдро за бъдещето си и така нататък. Сигурна съм, че цялото това изискване и предупреждение ти е дотегнало. Но аз просто съм искала най-доброто за теб. Това е единственият начин, по който смятах, че мога да те опазя от грешките, които са направили толкова други. Както и да е, през последния месец аз премислих всичко това и вярвам, че моята работа като твоя майка е приключила. От деня на твоето раждане съм се стараяла да върша това, което е добро за теб. Не винаги съм успявала. Правила съм и грешки и много пъти съм се проваляла. Някой ден ще разбереш колко е трудно да бъдеш добър родител. И тогава може би ще ме разбереш по-добре. Но има една област, в която никога не съм се колебала. Обичала съм те от цялото си сърце. Не мога да опиша дълбочината на любовта си към теб и привързаността си, която не се е променила. Тя винаги ще си остане същата, въпреки че нашето взаимоотношение ще се промени от сега нататък. Що се отнася до сега, ти си свободен. Можеш да отхвърлиш Бога или да го приемеш. Изборът е твой. В края на краищата ти ще отговаряш единствено и окончателно пред Него. Можеш да се ожениш за когото си искаш, без да ти се меси изобщо. Можеш да отидеш в какъвто си искаш колеж. Можеш да се провалиш или да успееш в живота. Пътната връв вече е прекъсната. Не казвам всичко това от гняв или огорчение. Все още ме грижа какво става с теб и се притеснявам за твоето благополучие и ще се моля за теб всеки ден. Ако дойдеш при мен за съвет, ще ти го дам. Но отговорността сега се премества от моите рамене към теб. Сега си вече зрял мъж и трябва да вземеш собствени решения, като си понасяш последствията за това. През целия си живот съм се опитвала да изградя от теб система за ценност, която да те подготви за този момент на независимост. Това време дойде и аз изиграх своята роля. Аз вярвам в теб, Пол. Ти си надарен и благословен с много неща. Вярвам, че Бог ще те води и ще направлява стъпките ти и за това съм пълна с оптимизъм за бъдещето ти. Но независимо от резултата, сърцето ми винаги ще има особена нежност към моя любим син. Дали ще го кажете или ще го напишете, трябва да дойде момент, в който да кажете: изпълних своята роля и сега те пускам сам. Някои християнски лидери не са съгласни, затова искам да ви отпратя към Библията историята на блудния син. Бащата в тази ситуация символизира Бог.
И той пуска сина си. Трябва да предположим, че той е достатъчно голям да взема собствени решения. Бащата знаеше какво ще направи сина. Щеше да тръгне с проститутки, да се въргаля с прасета, знаеше, че ще похарчи всичките си пари. Но трябва да предположим, че момчето е било достатъчно голямо, за да вземе това решение, бащата да го пусне, и го пусна с такава любов, че момчето можеше да се върне с достоинство и уважение, когато се упомни. Много интересно следват стиховете в Living Bible, където се казва: никой не му даваше нищо. Следващия стих гласи: когато най-после се упомни. Знаете ли кое го накара да се упомни? Той огладня. Татко се грижеше доста добре за него. Дори работниците му се храниха по-добре от него. Татко бе богат фермер и можеше да прати слугите си да намерят момчето в онази далечна страна. Можеше да измисли хиляди начини да го накара да се върне, да подкупи хора, да го доведат, но вместо това той изгладня достатъчно, за да се върне само и да се покае. Смятам, че ние трябва да направим същото и с нашите деца. Как ми се иска да имах повече време да поговоря за това. Сега е излязла една книга, която не е християнска, има неприличен език, но предава същото послание. Казва се какво стана в действителност с класа на 65-та. Разглежда се класът от 65-та и се проследява какво става с децата в период от 10 години. След 10 години техните родители все още ги засипват с пари, купуват им коли, казват им: ела си вкъщи, живей с нас, или пък: горкичкият ми син, ти взимаш наркотици, ще ти измъкна от затвора, ще ти намеря най-добрия адвокат. Вие трябва да поставите основа. И ако сте вградили в тях ценности и това уважение, за което говоря, тогава ще има върху какво да строите, когато дойде този момент. Просто бързам сега и няма да разглеждам изцяло този проблем, защото не искам да ви претоварвам. Работили сте цяла седмица и така нататък. Аз получавам много писма от хора, които се борят със своите семейни проблеми. Някъде около 1500 писма на месец от хора с семейни проблеми. И най-ужасното нещо за мен на този етап е неспособността да отговоря на нуждите на тези, които търсят помощ от мен. Ужасно потискащо е. Потискащо е да не можеш да посрещнеш нуждите на тези, които се обръщат към теб. До януари 1976 аз отговарях на всяко писмо, но това ми отнемеше целия ден. Пишех цели беседи в писмата си и не си върших работата. Бях принуден да напиша едно писмо образец, което гласеше, че бих искал да помогна, но времето ми е ограничено и не съм в състояние да помогна. Но ми беше болезнено да го изпращам, затова все още отговарям на много писма. Особено като това, което получих от една жена, която пише, че като дете е била мразена. Нямала приятели. В училище била най-отбягваният човек. Телефонът ти никога не звънял. Никой не я обичал, никой нямал нужда от нея. В гимназията едно 16-годишно момче проявило интерес към нея. Той имал същите проблеми като нея и те се оженили от отчаяние. Те са женени от 15 години и него никога го няма вкъщи. И когато е вкъщи, ни говори. Тя няма никакви приятели. Отишла на църква и очаквала някой да й покаже грижа, но никой не я заговорил. Тя казва, че дори не може да проведе един свестен разговор с някого, без да се натрапва. Тя ме молеше за помощ и как да изпратя писмо с думите: съжалявам и Бог да те благослови, много съм заед, но ти желая всичко хубаво, пази се на топло и яж здравословно и така нататък. Това ме боли, но нямам отговор за този проблем. Това си е мой проблем. Това бе едно писмо, което дойде от цялата купчина. Аз не познавам тази жена, не знам коя е, но тя казва: скъпи господине.
Но преди да ви го прочита, трябва да ви кажа нещо. То поставя най-главния акцент на цялата ни вечер. Задачата ни тази вечер е да формираме волята, без да пречупваме духа. Цяла вечер говорих, че волята действа с пълна сила от момента на рождението. Не трябва да я развивате. Тя си е вградена в нашата система. Волята е направена от стомана. Можете да я моделирате, можете да я пречупите. Бог ви е дал тази отговорност. От друга страна, духът е най-крехкото нещо в човешката природа. Духът на детето се занимава с неговата стойност. И можете да го пречупите без дори да се опитвате. Понякога с хумор, семейството, който отива твърде далеч, или когато сте толкова заети, че другите не знаят, че са обичани. Всяко нещо, което засяга стойността на детето, засяга и неговия дух. Трябва да бъдете много внимателни с духа. Ако установите граници и ги спазвате, това няма да нарани детето, но внимавайте много. Правите ли нещо, което казва, ние не те обичаме, нямаме нужда от теб, бихме искали да те няма, защо не си като брат си, защо не си като сестра си? Тези неща са много опасни. И това е писмо, което илюстрира този факт. Скъпи господине, повече от всичко на света, искам да имам щастливо семейство. Това е тъжната част, защото шансът ми не е голям. Има момиченце на 7 години и момче на 10. Те не се разбират. Момчето не се разбира и с баща си и аз се хващам да крещя на сина си. Забележете, две неща, с които се опитвам да ви кажа тази вечер. Първо, нейният единствен начин на дисциплина е да крещи, и второ, тя непрекъснато повтаря. Не знам какво да правя. Това е липса на ръководство. Добре, аз се хващам да креща на сина си, за да го спра, да не удря и да не рите сестра си. Учителят му казва, вие учителите ще оцените това, че трябва да се научи да се държи по-добре с учениците си. Този учител учи 5 години, за да се научи как да казва това. А децата му се качват от главата и той казва, трябва да се научат да се държат по-добре. Той има проблеми в училище и в училищния автобус. Не може да се прибира от училище без да се сбие с някого. Затова отивам да го взема и да го прибирам. Умен е, но правописът му е много слаб и мрази да пише. Импулсивен е и бързо избухва. Нашият педиатър казва, че всичко е в негова полза. Той е висок, силен, но Били рядко има време да върши нещо градивно. Обича да гледа телевизия, да играе във водата, да копае в пръста. Той е на 10 години. Много сме разтревожени за храненето му, но не сме в състояние да направим нищо по въпроса. Той пие мляко и яде желе, бисквити и припечен хляб. Сега тя ви казва, кое е здравословно. Преди ядеше кремвирши и салам. Умира за шоколад и дъвки. И имаме баба, която живее наблизо и която го снабдява обилно с това. Тя му дава и бебешка храна. И за това не можем да направим нищо. Чудя се защо. Как така? Не можем? Няма ръководство. Учителите, сестра му и съседските деца се оплакват, че той псува и ги нарича с обидни думи. Когато нещо липсва или е счупено, веднага се сещаме за Били. Това е тъжно, защото винаги си мислим за него в лоша светлина. Той чупи прозорче, както проходи. Един ден, през юни, той се върнал от училище и намерил къщата заключена. Хвърлял един камък, чупил прозореца на стаята си и се промъкнал вътре. Друг ден изпробва резачката за стъкло върху гледалото ни в спалнята. Прекарва много време у баба си. Смятаме, че тя му влияе зле. Но също и ние, тъй като сме непрекъснато разстроени и му крещим. Той израства голям и силен, но не помръдва. Ситуацията ни изглежда безнадежна. Какво да правим? Къде да отидем? Сега ще ви прочета края. Съпругът ми отказва да заведе Били където и да е, докато той не започне да се държи като цивилизовано човешко същество. Заплаше го, че ще го даде в приют. Не можех да направя това. Той се нуждае от хора, които да знаят какво да правят с него.
Моля ви, помогнете ни, ако можете. После пис. Децата ни са осиновени и почти нищо не е останало от брака ни. Това е много тъжно писмо за мен. И ми трябваше 2 седмици, за да отговоря на тази жена. Какво е предизвикало това у мен? Грешките, които тя е допуснала през всичките тези години. Виждате ли какво става? Можете ли да уловите динамиката? Тук имаме едно 10-годишно своенравно дете. Това е едно умно дете. През целия си живот то не е намерило нито един човек, който има достатъчно смелост, за да приеме неговото предизвикателство. И то се обръща към всеки един в живота си. Кой командва тук? Няма ли някой да приеме предизвикателството? То се обръща към учителя, но той се обажда вкъщи и казва, то трябва да се научи да се държи по-добре с учениците си. Той не може да дочака момента, в който да качи това дете на автобуса за вкъщи. То хвърля камъни по учениците си. Малтретира сестра си. Връща се вкъщи и реже огледалото. Хвърля камъни през прозорците. И това е едно умно дете. Педиатърът го е казал. Той много добре знае какво прави. Той пита всеки един човек в живота си. Няма ли някой да приеме предизвикателството ми? Защото няма нищо по-лошо и страшно от това да бъдеш на 10 години и сам да си бъдеш господар и да няма нито един човек, който да заслужава твоето уважение. И за това то моли всеки да приеме това предизвикателство. Но никой не го прави. Вместо това той има непреклонна воля, която никога не е била оформена. И какво правят родителите? Те са насочили своята дисциплина към духа му. Не чувате ли този баща? Защо не пораснеш и да се държиш като цивилизовано човешко същество? Ще те сложим в приют. Не съм сигурен дали мястото ти е въобще е тук. Никъде няма да те водя. Караш ме да се срамувам. Защо не можеш да бъдеш като другите деца? Сващате ли истинското послание на този баща? Разбирате ли после слова накрая? Децата ни са осиновени и почти нищо не е останало от брака ми. Този баща казва, че не е трябвало въобще да го вземат. Не е трябвало да го осиновяват. Той не е роден от нас и ако той не внимава, ще се отърват от него. Това изобщо не помага на волята. Това убива духа. Ето защо детето е толкова ядосано. Точно за това то предизвиква всички. То не намира никого, който да е достатъчно загрижен за него, да установи разумни граници, които да формират волята му, а не да убива духа му. Бих искал, може да ви е трудно да повярвате, но наистина бих искал, ако обстоятелствата го позволяват, Били да можеше да бъде у нас за известно време. Това, което имам предвид от обстоятелства, е ако не бях женен за Шърли. Всички знаете какво е това да се женя. Но наистина, много ми се иска да опитам с него за известно време. Когато влезе в къщи, още от вратата бих му казал нещо. И то с най-топлото си чувство. Бих казал, Били, ела тук, трябва да поговорим. Погледни ме в очите, защото ще ти кажа най-важното нещо, което някога си чувал и се надявам да не го забравиш. И един ден ще разбереш, че е било вярно. Най-напред, Били, искам да знаеш, че те обичам. Ти си важен за мен. За това те доведох тук. Не са ме заставили да те взема, но те доведох тук, защото ти имаш вечна душа и това те прави важен за Бог и за мен. И един ден ще разбереш, че това наистина е така. Наистина ме грижа за теб. И точно за това няма да се отнасям с теб различно от другите ми деца. Имаш същите привилегии и уважение. Искам да знам какво мислиш, искам да знам какво чувстваш и можеш да седнеш, да ми говориш. И ако мислиш, че съм постъпил нечестно, аз ще те изслушам. И Били, аз знам, че ни предстои една добра година.
Но има още нещо, което трябва да знаеш. Ти се държиш по начин, който е много опасен за теб и за другите. Ти чупиш прозорци, не се храниш правилно, не учиш в училище, тормозиш сестра си. И двамата знаем за какво говоря. Знам, че на теб не ти харесва. На мен също. Но ние ще го променим, защото съм достатъчно загрижен за теб, за да ти помогна да го промениш. Знам, че и ти искаш това. Така че чуйме. Това, което ще ти кажа, е много важно. Ще ти покажа много ясно какво очаквам от теб. Ще го напишем заедно. Ще бъде доста стриктно и може да ти се стори трудно да устоиш в тези граници. Но това са същите граници, в които стоят моите деца. И ще го направим много, много ясно. Сега, Били, може понякога случайно да нарушиш някое правило. Но това не ме притеснява. Не се притеснявам, Били, от твоите несполуки и грешки. Но след няколко дни ти ще се изкушиш да си зададеш един въпрос. Какво би направил той, ако не изпълня това, което иска от мен? В този момент ще дойде и тогава ти нарочно ще престъпиш едно от тези правила. Не защото си забравил, но нарочно. Сега, Били, чуйме много внимателно. Когато това стане, ще те накажа. Ще лежа цяла нощ буден, докато измисля някое подходящо наказание, от което да те заболи. И защо? Защото не те обичам? Не, точно защото те обичам. Най-лесното нещо би било просто да те оставя да си продължаваш. Но ти наистина си важен за мен и двамата ще постигнем това. Имаш ли нещо да ми кажеш? Ако не, нека да свършим с това. Виновниците не могат да понасят съчетанието на любов и дисциплина. Строги граници, изпазвани с любов, където духът може да расте и човешката стойност да процъфтява, където започва формирането на волята. Виждате ли, духът и волята са две различни неща. В Лос-Анджелес имаше един човек, който се изкачи на върха на сграда, за да се хвърли оттам. Леля ми живееше в тази сграда. Около 100 пожарникари, полиция и така нататък се притекоха да го спасят. Духът му бе пречупен. Той нямаше никаква стойност в собствените си очи и дори не искаше да живее. Най-накрая те се изкачиха там и го издърпаха на сигурно място и го поставиха в затвора. Щяха да му окажат психиатрична помощ, но майка му, мога да си представя, че тя винаги се държала по този начин, дойде и го измъкна от затвора. Той се изкачи обратно на същата сграда на 32-я етаж, хвърли се от нея и се уби. Духът му бе пречупен, но волята му бе достатъчно силна, за да се противопостави на целия град. Хора, армия, полиция, всички, които се опитваха да го спасят. Но неговия дух бе пречупен. Трябва да формираме волята, без да пречупваме духа. Вие сте чудесна публика, но ви задържах прекалено дълго. Обичам ви, ще се видим утре. Благодаря ви за вниманието.